Според кмета на Нови хан Велин Велинов, в района има сформирани граждански патрули, които следят за съмнителни лица заради зачестилите през последния месец кражби и грабежи. Именно при такава акция беше задържан един човек, който е предаден на полицията. В момента той се намира в ареста с мярка за държане под стража за 24 часа. Засечен съмнителен автомобил, не от нашия район. Момчетата, трима са били в патрула, са слезли. Другият автомобил са били 5 човека, тръгнали са да бягат, задържали са, по моя информация, един човек. Обадихме се на полицията, дойдоха, задържаха си го, предадахме им го и общо взето така приключиха нещата. Повече от една седмица. Не сме спали, може би повече от 20 човека от селото, но пак всичко се увенча с успех и заловихме. Единият си призна всичко, че са откраднали казани, бормашини и други там неща. За нас няма значение. Българин, цигани, това не е значение. Той е крадец. Краде. И искаме да си получи заслуженото. Това е. Според местните жители, ромите в селото са толерантни и си изкарват прехраната с честен труд. Проблеми с тях нямат, а напрежението се пораждало от кражби на преходящи роми. Няма напрежение. Тук е мирно. Селото е много мирно и има съжителство просто на това. Те не са много те. Те са предимно от дървари някакви горе, където са. А какви са най-често кражбите, които правят тук в селото? Обикновено кабели и разни такива медни нещица, които в едно село има. Казани, някакви, каквото и да е там. Кабели, бормашини, байери. Всичко. Дребни кражби? Дребни, който веднага може да се проведе на леки мангизи или да се метне там в вторични и това е. Някакви проблеми имало с нощи, се страхувахме много. Защото искат да ги бият, но защо не могат, не знаем. Тук много се събраха с нощи. Ромски произход идваха много с коли, тук отвънка стояха цяла нощ, пазеха. Жителите на Нови хан са твърдо убедени да запазят селото си от набезите на крадците, дори и това да им струва безброй безсънни нощи.